които ще защитават честа. Привет, уважаеми зрители, от мен Мирослав Арабаджиев. Седмица преди старта на битката в първа професионална лига, ЦСКА и Берое ще изиграят своите последни проверки. Ще изиграят своята последна проверка именно днес от предсезонната си подготовка. Проверка, която трябва да покаже къде се намират двата отбора. В минутите преди началото на матча обаче ще видим и всички изпълнители в червено, които са налични по-настоящем за Стамен Белчев. Първи бе представен капитана Божидар Чорбаджийски, 21 годишният защитник, който през изминалата година игра в 31 от мачовете на ЦСКА. Втори до него се нарежда и Георги Китанов. Избор номер 1. Пред Стамен Белчев за изминалата година. През тази година обаче Китанов ще има по-сериозна конкуренция в лицето на нов литовски страж, който само след малко също ще бъде представен на публиката в червено. Слави Петров, едно момче, което през миналата година изигра 9 мача за втория отбор на ЦСКА. Е следващия, който е представен пред феновете на червените. Стойчо Атанасов. 20 годишен, 7 мача за него през миналия сезон, излекува се то от тежка травма. Следващия, който излиза на стадион Българска армия, е Антон Недялков. Играча, който бе безспорен номер 1 за изминалия сезон за ЦСКА. Той бе избран от самите привърженици като най-добрият футболист на червените за сезон 2016-17. Следващия футболист, който получава аплодисменти, е Николай Водоров. 31 годишният футболист с 16 мача и 1 гол през миналата година. Гол, който дойде срещу Локомотив Пловдив. Рубен Пинто. Той е следващия човек, който е представен бурно посрещната от привържениците на ЦСКА. Рубен Пинто подписа за 3 години в лятната пауза. Той бе привлечен с перманентен договор от португалския Белененсеш. Основен футболист в схемата на Стамен Белчев е Рубен Пинто. Със сигурност така ще бъде и в предстоящия сезон. Бързоровото крило от далечен Еквадор. Кевин Меркадо ще играе с номер 7. Кевин Меркадо. Бързоногото крило от Еквадор с номер 7. Той се присъедини в хода на миналия сезон. 1 гол за Кевин Меркадо, как се присъедини към ЦСКА. След него приветстваме и номер 8, Кевин Кубемба. Той пък все още очаква първото си попадение за ЦСКА, след като участва в общо 9 мача за армейците. Фернандо Каранга. Сигурен съм, че не сте очудени от факта, че той е приветстван толкова радушно от червените привърженици. Човека, който много бързо успя да се аклиматизира към футбола в България. 12 мача и 6 гола за Фернандо Каранга, откак той се присъедини към ЦСКА през миналата зима. Давид Симао. През този сезон той ще играе с номер 10 на гърба си. Знаете добре, Арсенио Нунеш се тръгна от стадион Българска армия и именно десетката бе овакантена от него. Те именно са народникът му. Давид Симао ще играе с този номер. Станислав Манолев е следващия. 31 годишният бранител, който бетонира дясната зона на отбраната на ЦСКА, също бе представен, а след него следва и най-младият капитан в историята на ЦСКА Валентин Антов. Може би голяма част от вас си спомнят периода, в който Христо Янев бе треньор на ЦСКА в В група, също София 2010 Антов. Игра с капитански талента в онази среща, което го направи най-младият капитан. Историческо постижение за него. Кристиан Малинов. Още един от тези футболисти, които в средата на терена направиха силна подготовка за ЦСКА. Александър Георгиев. 6 мача за Александър Георгиев през изминалия сезон. Кирил Десподов. Той ще играе с номер 19. 4 гола за Десподов през изминалата година. Един от
най-прогресиращите футболисти за ЦСКА бе Кирил Десподов през изминалата година. Един от тези, които направиха най-сериозно впечатление и намериха вдъхновението. Надяваме се така да бъде и през настоящия сезон. Той от тези млади момчета, които правят впечатление. Никола Колев също влиза на терена, поздравявайки своите съотборници. Александър Дюлгеров, 27 годишният бранител. Голмайсторът на ЦСКА за изминалия сезон отбелязва много важни попадения и спечелил анкетата на феновете за най-красив гол. С номер 26 играе колумбийският техничар Густаво Кума. И Густаво Кума, човека, който вкара най-много попадения за ЦСКА през изминалият сезон в първа професионална лига. Номер 27 играе младата надежда Руслан Живков. Един от голмайсторите на отбора стана шампион в елитната юношеска група. Едно от момчетата, които правят най-сериозно впечатление в тима на ЦСКА до 19 години. Радослав Живков също бе приветстван преди малко. Пламен Гълъбов. Да, той трябваше да се прибере днес от лечение на травма в Германия. Истината е такава, че полета му е закъснял и това е причината, поради която той днес не е на разположение. Пожелаваме на Пламен Гълъбов най-скоро да се прибере в родината си и се утвърди като основна част от първия тим на ЦСКА. Това матч за Гълъбов през изминалия сезон. Ничо Ангелов също бе представен. 4 гола за него. Сезон 2016-17. Ето едно от новите лица. Литовецът Виталтас Чернялскас. Енрике Роберто Рафаел. Ето го и бразилеца, който бе привлечен от Атлетико Минейро, чиято собственост бе. Тиаго Родригес е следващото име, което червената публика приветства. Играч, който е собственост на Порто. Той подписа за 2 години с ЦСКА. Идва ред и на спортно-техническия щаб. Това са масажистите и лекарския щаб на ЦСКА. Хората, които се движат, които се грижат за оптималният вариант на формата на червените футболисти. Още една от важните фигури в треньорския щаб на ЦСКА. Роландо, след което и администраторът Димитър Вутов. Домакина на ЦСКА, Бай Добри, също е приветстван. Обичан е той от червените привърженици. Фаворитна личност е домакина на ЦСКА. Кирил Динчев, традиционният треньор на червените. Даниел Моралес, един от асистентите на Стамен Белчев, бивш футболист на ЦСКА. И Стефан Генов. Стефан Генов се присъедини към щаба на Стамен Белчев в хода на миналия сезон, когато разтрогна с Пирин. Иво Иванов, треньора на вратарите. Ето го и Томас Хойберт. Всъщност той мина преди Иво Иванов, традиционният треньор на червените. Той работи в екип с Кирил Динчев. Ето го и старши треньора Стамен Белчев. Човек, от който се надява цяла червена България ЦСКА да бъде поведен към рекордната 32-та титла. Това са очакванията, това е мотивацията, това са амбициите. Това са задачите пред ЦСКА в навечерието на сезон 2017-2018. Това са всички изпълнители, които по-настоящем са налични в червено. Поздравления отправени към привържениците и само след малко ще бъде дадено началото и на проверката срещу Берое.